Следващата история много прилича на филмов сценарий. Делта планеристът Стайко Иванов е в затвора за убийство, което твърди, че не е извършил. Негови приятели инициираха петиция делото му да бъде преразгледано заради липса на доказателства. В Ловешки затвор с него се срещна Гергана Костова. Стайко Иванов излежава 8-годишната си присъда за убийство на македонеца Киро Тодоровски в Ловешкия затвор. Попада там преди няколко месеца, след като години наред се укрива и бяга през европейски и не само европейски граници. Не на подходящо място, подходящо време. Никой не като излиза сутрин къща, не знае къде ще попадне и какво се случи. Стайко е един човек, който е смазан от съдебната система по закона и незаконен начин. Как се минава нелегална граница? Някой лесно, някой трудно. Всичко започва на 11 май 97 година, когато делтапланеристът Стайко Иванов се връща на автостоп от Пловдивския панаир, където гледа летателни машини. Тогава той е на 31 години, но вече е обучил много хора да летят. Спира му македонски микробус, пътуващ за Турция. Не познава шофьора, но той му казва, че вози волейболен отбор, който в момента е на състезание. По-късно шофьорът качва и втори пътник в микробуса, твърди осъденият. Дигна с ръка, качил го. Продължихме и вече на детелината на Хасково, нали, иска да слезна. В този момент човекът отзад, не карайте, дайте спира. Обърна се, държеше оръжие. Просто не мога да опиша, то не знаеш какво става, какво да си мислиш. И може би около 300 метра след това проехта изстрела. Това на Буланико завърдяхме една страна и това е, което помня. Следва катастрофа. Бусът се удря в дърво. Стайко стига до заведение наблизо, в което разказва, че са стреляли по него и убития. Убиха човек. Стреляха по нас и никой явно не ми е повярвал. Първоначално полицията разследва инцидента като катастрофа, а човекът, за когото твърди, че е стрелял, изчезва мистериозно. Никой не го и търси. Междувременно на петия ден Стайко Иванов е привлечен като обвиняем за убийство. Оръжие така и не е открито, а мотив няма. В микробуса разследващите откриват тайници за контрабанда. Дрехите на убития и бусът обаче са върнати месец след инцидента, вместо държани за доказателства с години, каквато е практиката. Защо не са изследвани тайниците на микробуса? Защо микробуса и трупа е върнат един месец след злополуката? Кога е разпоредил връщането? Съда не е направил справка, кога е влезнал Тодоровски в България? За къде е пътувал? Някакъв канал е за нещо си, някой с някой има среща и за да не е сам. Нека чу някой стопаджа, съжаление, в този случай бях аз. Нито прокуратурата, нито съдът обръщат внимание на тези подробности. Това, че в самия бус е имало тайници, как се обяснява всъщност някакви подробности за личността на убития шофьор? Не бяха събрани подробности за личността на убития шофьор. Ние не знаем коя е причината за убийството. Какви мотиви посочи? Не може да кажем какви мотиви, ние не знаем дали се познават или не се познават. Мотивите могат да бъдат най-различни. Но за нас основното доказателство беше това, че е стрелял от упори в колата, не е имал друг. Ако се стига до единствения извод, че няма възможност кой друг да го извърши, какво друго да считаме? Пропуските в обвинението продължават с различния химичен състав на барутните натривки под ногтите на осъдения Стайко и от раната на убития. При Стайко е намерено веществото барий. Съдята прави предположение, че барият се е изпарил. Бария се топи на 727 градуса температура. Кой напудри ногтите, изрязаните ногти на Стайко с барут? Всъщност присъдата на Иванов идва случайно или не, след като той решава да съди държавата за 18 000 лева за това, че 7 месеца е бил държан зад решетките без доказателства, където се разболява. През 2005 година хасковският прокурор Кольо Митев прекратява делото срещу него заради липса на доказателства. Само година по-късно Иванов отново е обвиняем, без да са се появили нови. Но доколкото си спомням, то първо беше намерено при една ревизия, която правихме на окръжна прокуратура Хасково. Не е постъпила жалба от някой.
и намерихме това дело, което два пъти е внасяно от прокурора в съда с обвинение по член 115 и изведнъж той го прекратява без да има някакви нови доказателства. В крайна сметка Стайко Иванов е осъден на 8 години затвор от Хасковския окръжен съд. Цялата присъда почива на предположение. Съдята по делото Колю Димитров категорично отказва да говори по темата, тъй като недоволни от присъди винаги имало. Иванов разбира, че ще бъде осъден и след едно от заседанията успява да избяга. Нека ти видят очите, буквално смисъл на думата. Аз събрах каквото можех в една раничка, защото аз съм и турист, не знам. Гърция, Италия, Франция, Беларус са само част от страните, в които се крие. Веднъж го хващат и го пускат. Хапе го змия, минати граници не брои. Помни инфарктни моменти. Точно в момента, когато ми провериха документите, даже полицайката ги беше фанала и се обадиха по радиото. Никога не казва от какво бяга. В Италия започва работа на летище, където го канят да остане. И колегата ми се обади, каза, полицията търси, знаеш ли за какво са твоята снимка? Викам, добре, те са на път за теб, то успях да се събера багажите. Миналата година Стайко Иванов е арестуван в Беларус. От тогава отново е в затвора. Погледнете решетките. Искам да съм е там в синото, а сега съм тук. Като затворена птица съм, буквално. Според вас, изяснена ли е до край истината по случая с Стайко Иванов? И след като има постановена осъдителна присъда, според мен е изяснена. Миналата седмица Стайко Иванов започна гладна стачка в Ловешкия затвор. За тази сутрин Гергана Костова.